Община Велико Търново. Съдоледена фабрика Дени. Областен управител Велико Търновски общински съвет. Vox Music. Alex OK. Царевград Търнов ЕОД. Art Studio Жилел. Зонта Велико Търново. Нотариус Дешка Рачевец. Обредни дейности ЕОД. Мебели Арон. Чех Йосиф Новосад ЕОД. Механа Боляри. Губан Извайн ООД. Сладкарница Лорета. И Красита ЕОД. Хотели Анхея, Интерхотел Велико Търново, Премиер, Сити Хотел, Приятели и Хотел, Военен клуб, Галерии Паневи и Фил Арт, Сдружение Теодоси Търновски. Регионален исторически музей Велико Търново, магазини за цветя Афродита Флора, Екстра Пак ООД, Сдружение Дебелец 2002. Виргиния Балет, Спортен клуб Виденс, Спортен клуб Зоки, Карате клуб Калоян, клуб по конен спорт Калоян 92, ОДЗ Ален Мак. И наши медийни партньори са Eurofolk TV, Payka.bg и Вестник Янтра Днес. Аплодисменти! Преди да продължим с трета и четвърта възрастова група, искаме да ви кажем нещо. Виждате тази кутия, която е тук. Тя е за Иванко Тодоров от Стара Загора, който е таткото на две талантливи малки певици Гергана на 12 години, която е финалистка от шоуто на Слави и многократен лауреат на международен конкурс Сребърна Янтра и Милица на 7 години, също лауреат на Сребърна Янтра. При профилактичен преглед открива рак на белия дроб на Иванко и незабавно започва спешното му лечение в Истанбул, благодарение на огромната съпричастност на съгражданите му от Стара Загора и приятелите на семейството от цялата България. Но необходимите средства са огромни, така че те не стигат. 40-годишният мъж е IT-специалист и е решен да пребори коварната болест. Така че, моля ви, който има възможност, нека помогнем. Също така ще видите и на входа банковите сметки, така че да действаме. Също така може да изпратите и SMS с текст DMS Samaritans на номер 17777. Дано успеем. Дано. А сега моля посрещнете с аплодисменти участниците от трета и четвърта възрастова група. Please welcome on the stage third and fourth group. Нашето уважаемо жури също може да се повяра. Малко ще ви е трудно, както така сте застанали, ако искате едната група да е на стълбите, другата пред стълбите, защото така в кръг ще ни стане тясна сцената. Благодаря ви много. Решихте четвърта възрастова група да отгоре. Аплодисменти за четвърта възрастова група на стълбите и нека трета възрастова група бъде отпред. Благодаря. Ето го и нашето жури. Аплодисменти за прекрасното ни жури. Време за специалните награди в двете по-големи групи. Първо в трета възрастова група започваме. Наградата на областния управител на Великотърновска област получава Маломир Ингилизов. Наградата ще бъде връчена от госпожа Любомира Попова, заместник областен управител на Велико Търново. Благодаря ви. Наградата на галерия Паневи се присъжда на Любомира Вушева от Ботевград. Наградата връчва Христо Паскалев Паскал. Христо Панев. Нека да заповяда на сцената. Аплодисменти за него. Господин Панев, заповядайте.
аплодисменти още веднъж за него. Той е художника. Аплодисменти за господин Панев и неговата галерия Паневи. Заповядайте, господин Панев, на микрофона. Това е една от великотърновските галерии, която винаги през годините е подкрепила Сребърна Янтра. И винаги тематично е подбирала своите подаръци. Орфей Евредика, Орфей, музиката. Господин Панев, бих искала с две думи да кажете това, което ви доставят тези млади изпълнители до сцената. Поздравявам всички участници. Трябва да си призная, че такова удоволствие не съм изпитвал никога от толкова талантливи деца. Поздравявам си всички и им желая успех и на голямата сцена. На добър час! Наградата на Фил Арт заминава за град Пловдив. Тя се присъжда на Петър Бечев за прекрасното изпълнение на песента You Raise Me Up. Тя ще бъде връчена от автора Сашо Филев. Благодаря ви много. Награди на Сдружение Сребърна Янтра за Стефи Йорданова от Шумен и Теодора Живкович, Сърбия. Връчва Румяна Начева. Награди на студио Румина за Александра Серхи от Румъния и Ивона Йовчева от Шумен. Наградите ще бъдат връчени от Искра и Михайла. Или пък от Деси, защо не? Да повторя пак имената. Александра Серхи от Румъния и Ивона Йовчева от Шумен. Ще и предадем наградата малко по-късно. А ето и специалните награди за четвърта възрастова група. Награда на Сдружение Теодосий Търновски печели Семьон Желязков от София. Точно преди 13 години Симо спечели комплексна награда в първа възрастова група, а сега 20 годишен отново е на нашата сцена, на сцената на Сребърна Янтра. И то като лауреат връчва госпожа Дешка Рачевец, представител на Сдружение Теодосий Търновски. Сдружението Теодосий Търновски, Велико Търново, е неправителствена организация с предназначение да съхранява традициите, да развива и разпространява културните ценности на Велико Търново и на България. Тази година Велико Търново ще бъде домакин на едно голямо събитие. 800 години от въстанието на Асен и Петър и възникване на втората българска държава. Нашата специална награда е реплика на въстанието на Асен и Петър с автор художника Николай Сираков. Пожелавам на лауреата на нашата награда. Мечтайте, сбъдвайте мечтите си, борете се за тях, развивайте таланта си и съхранете певческата традиция на България. Награда на студио Румина печели Асен Владимиров от Стражица.
връчва Деси. Награда на сдружение Сребърна Янтра печели Йордан Рангелов от Пловдив. Връчва господин Христо Паскалев Паскал. Дойде ред и на наградите на нашето жури. Поощрение в трета възрастова група получават Симона Захариева от Севлиево и Ани Поп-Кръстева от Велико Търново. Аплодисменти за тях! Наградата ще бъде връчена от Антония Маркова. А поощрение в четвърта възрастова група получават Ралица Христова от Севлиево и Стела Давидкова от Бургас. Наградите ще бъдат връчени от господин Христо Паскалев Паскал. Наградата на детското жури за артистично присъствие в трета възрастова група се присъжда на Траяна Цанкова от Севлиево. Връчва Деси. Награда за артистично присъствие получава и Албена Цачева от Велико Търново. Аплодисменти! Награда за най-добро изпълнение на българска песен в трета възрастова група печели Василена Караманлиева от Пори за песента «Наше лято». Наградата ще връчи господин Христо Паскалев Паскал. Награда за най-добро изпълнение на българска песен в четвърта възрастова група отива при Елина Давидкова за песента «Кажи ми до кога». Наградата ще бъде връчена от Антония Маркова. Награда за най-добро изпълнение на песен «Народен език» в трета възрастова група се присъжда на Киран Ажус Малта. Връчва господин Роко Палацо, Италия.
Награда за най-добро изпълнение на песен народен език в четвърта възрастова група се присъжда на Наоми Бустил Малта. Връчва Каталин Даскало, Румъния. Награда за най-добро изпълнение на чужда песен се присъжда в трета възрастова група се присъжда на Мартин Йорданов от Бургас за песента Болерия. Наградата ще бъде връчена от господин Каталин Даскалу. Той казва, че никога не е давал цвете на момче, но ето, че има за всичко първи път. Награда за най-добро изпълнение на чужда песен в четвърта възрастова група се присъжда на Симеон Желясков от София за песента му Гари Зейбъл. Наградата ще бъде връчена от господин Христо Паскалев. Паскал. Награда за най-добро комплексно представяне в трета възрастова група се присъжда на Антонино Мещино Италия. Наградата е осигурена от Зонта клуб Велико Търново и се връчва от госпожа Дешка Рачевец. Аплодисменти за Антонино. Сега е време и за наградата за комплексно представяне и в четвърта група, която се връчва на Далия Чурбаджийска от София. Наградата връчва Силвия Кацарова, а тя е уикенд за двама в Истанбул. Наградата е осигурена от Царевград Търнов ЕОД. А сега искам на сцената да поканя госпожа Антонела Микалев от Eurostars Malta. Hello Malta, Malta. The next prizes for a third and fourth group. Тя ще даде своите награди и покани за Eurostars конкурса им в Малта за трета и четвърта възрастова група. Задайте дъх. And section 3. First invitation goes to Trajana Tankova. Simona Zamrieva. Antonino Meschino. Malomir Ingiljov.
Petar Bekev. And for the fourth section, Elina Davidkova. Nicoletta Scarpinella. Simeon Zeljasko. Irena Trajkova. And the last one, Asen Vladimirov. Искам да благодаря на участниците от трета и четвърта възрастова група. Тези, които ще пеят, моля, заповядайте тук при нас, другите може да седнат. А нашето уважаемо жури, нека остане на сцената, защото имаме малко изненади за тях, не може само за участниците. Благодаря трета и четвърта възрастова група. Thank you very much, third and fourth group. Който ще пее, нека заповяда при нас.